стеснителен той. Айде. То удар так. Може да го ударим веднага. Ще му запушим устата, фасулска работа. Сам ли е? Кукурико, Петлю, заколико, мамо. Да не бе рано. Дядо! Бабо! Колче вкусна целувка! Но всички ставаме малко штури по пълнолуния. Айде! Виж колко е порасна. Не високо, но настрани. Клач. Хрус. Хам-хум. Аз пък обичам препечена кожичка.